И какво става, хора? Аз съм Славчо и това е новото видео. Та в днешното видео ще ви представя видовете реклами. Пожелавам ви приятно гледане! Бах ти неудобен матрак. Не мога да спра така на този матрак. Какво да правя? Как да спра на неудобен матрак, като този матрак е неудобен? Вашият матрак е неудобен, не знаете какво да правите. Имаме решение за вас. Представим ви матрак Думяло. Матракът Думяло е по-удобен и ще ви спасти от всички болки и неудобности, които имате с вашия стар неудобен матрак. Е, наспах се на накрая. Този матрак е много добър. Благодаря ти, Думяло, за този хубав матрак. Твоят матрак Думяло е толкова добър, че спах доста по-добре от стария матрак, който беше дълго неудобен и не може да спа на него цели нощи и ми болеше гърба. Благодаря ти, Думяло. Матракът е страхотен. Препоръчвам го този матрак Думяло на всички. Много ми боли главата. Какво да правя? Как да спра тази болка в главата? Какво да правя, Боже? Какво да правя? Как да спра тази болка в главата? Главата ви боли и не знаете какво да правите. Имаме решение на вашите проблеми с главата. Представям ви хапчето аспирин. Това хапче аспирин ще ви помогне при болки в главата. След 5 секунди, след няколко минути ще видите, че вашата болка в главата ще изчезне чрез хапчето аналогин. Най-накрая главата спря да ме боли. Благодаря ти, аналогин. Това хапче спря болката ми в главата за секунди. Това хапче е най-доброто в целия свят срещу болка в главата. Препоръчвам го, ако и на вас ви боли главата, да изпиете това хапче аспирин. Промоциите в Лидъл тази седмица са 5 хляба само за 9,99, 5 шоколада слоги само за 5,99 и 10 ръки кебапчета само за 10,99. Промоциите в Лидъл тази седмица са ограничени до количество. Поръчайте сега от Лидъл. Заслужава си. Вече знаеш защо. Лидъл. Имате нужда от почивка? Искате да отидете на море или на планина? Тривалго е вашият избор. Сега само за 99 лева може да отидете на почивка на море в Слънчев бряг. Или за същата цена от 99 лева може да отидете на почивка в Банско, Пампорово, Боровец и много други места в България да отидете на почивка. Тривалго, това е вашият избор за почивка. Много ми мириш тези мишници, бе. И този мишница също мирише. Какво да правя? Мишниците ми мириша, какво да правя? Вашите подмишници са изпотени и знаете какво да правите? Ето сега имаме решение на твоя проблем. Представяме ти Рексона. С тази Рексона ще си напръскаш подмишниците и след 5 секунди ще имаш ефект, който ще продължи 72 часа. Наистина, удивително, нали? Рексона е вашият избор. Това е най-доброто средство за подмишници и за изпотяване. И за много други неща. И хора, това беше нещо видео. Надявам се да ви скефил. Ако е така, лайк, субскрайб и си в следващото видео. Peace!